хора! Ново видео. Геймърки. Геймърки. Добре, сега ще разберете 10 неща, които не знаете за мен. Първо нещо. Аз почти никога не нося пръстени. Аз по принцип си имам. Ще ви покажа. Имам сега... Имам един с бухолче. 4 пръстена. 4 пръстена. Добре, сега второто нещо. Аз почти винаги ходя с накъдрена коса. В някои клипове ще ме видите с права. Може би с права, никой не знае. Така, трето. Това ще е много странно. Аз по принцип много пъти не нося гердани. Виждате, в момента няма. Това не е гердана, е някакво такова. Не знам и аз как се казва. Да стигнахме май пето. Аз винаги, почти винаги, ако не ми е студено, си отварям прозореца. В момента ми е студен, няма да го отварям. Да. Шесто е моето любимо число. Много го харесвам числото. Не защото съм родена на него, но аз даже не съм родена на него, а просто защото взехме моята най-любима играчка, не спомням, Любов Петко, на 06/2016 и затова затова ми е най-любимата дата. И втората ми е любима дата е когато взехме моя папагал, първи папагал. Аз бях на 6-7 годинки и затова аз съм кръстила папагала Рио, защото Рио играта е произведена 0.15, да, 0.15. 0.15, няма 2. 1900 и нещо. Не знам, нещо 1000 и нещо беше. Нали, те иде. И моето другото любимо число ми е 15. Добре, номер 7. 7 е за моите дрехи. Аз много се обичам дрехите. Обожавам ги. Не се затваряй. Ето го. Ето сега. 7 може да го... Моята тайна на номер 7 е, че аз почти никога и мога да си отказвам на никого и почти никога, ама не никога, мога да си отказвам на никого, за да ходя на рождения ми ден, идват на рождения ми ден. Примерно идват да ме питат нещо и за рожден ден дали ще ги поканя и аз ми казвам, не, това ми е една моя тайна, която ми е на ум, но дори аз да искам да ги поканя, не искам по някой път. Номер 8! Така, номер 8 е тайна. Това е моя тайна. Плета, хора, плета. Кука имам, даже 2. Едната е изцапана. Номер 9, последното число, е, че аз почти никога не казвам благодаря и заповядай.
Сега, последно. 10. Това е малко странно. Аз спа на светната лампа или с малко светнат, или с пуснат телевизор. Да. Добре, сега, хора, това беше видеото. За много ви е харесало, да се абонирате и да ми съобщите дали вие... Сега, ако знаете къде според вас, преценете под коментарите, къде може да си слагам пирсинг, аз ще си слагам пирсинг, според вас къде мога да го сложа, ми напишете в коментарите. Чао, много ви обичам. Чао. Да ми отговорите на въпроса, къде може би бих си сложила пирсинг. Чао.